Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как да деинсталирате програма, понеже това е доста често задавам въпрос. Как се деинсталира именно програма, защото ако някоя програма не ви върши вече работа или лицензия е изтекал, или въобще искате да я премахнете, не я триете, а първо я деинсталирайте. Така, първо може просто да влезем в старт менюто и примерно кликвам на тази програма и да дам деинсталирай. Но това няма да отвори самата програма при деинсталиране, а ще го направи. Не се бавите с нас, защото който ни закача, после не успява да се върне в матча. Скапана държава, некадърни политици, на сериозно са се взели и не понасят позиции. Отпуснали са задница в тежки кресла. Въобще не подозират, че ги чака Тесла. Кой каква кола си купил, кой коя решил да чука. Време е някой да изхвърли буклука. Време е някой да изхвърли буклука. Това директно ви отвежда до контролния панел от програми и компоненти. Тук решаваме, че живота продължава, защото всеки ден е бал. И съветникът за както и за инсталация ви съветва какво прави. Така, пълно с хора жадни за слава, готови са на всичко, а дали си заслужава. Измислени хора се представят за елит, всичките са преживели мозъчен фалит. Говорят на дуто и се правят на тежки тъпанари, облечени в маркови дрежки. Живеят без грижи и без притеснения, правят нещата с леки движения. Общество от парцали и безкрайни скандали, в които са намесени все същите педали. Няма край този шибан светски живот, в който звезда става всеки идиот. И няма да престанат да се правят на важни, и няма да престанат да играят на влажни, но на никой не му дреме и на никой не му пука.